Както се досещате, журналистическото братство не пропусна тази среща с Вили Гетова, която настоятелно ни предупреди, че е ясновидка, а не екстрасенс или контактьор, че е възпитаничка на Шаманската школа и на Асоциацията Феномен, което удостовери със съответните документи. Встъплението й се разви в три главни посоки – прогноза за политическия и икономическия живот в България и по света, зимните депресии и типичните за Русе заболявания и пораженията от магиите и паранормалното в полза на хората. По точка първа с нейна помощ прозряхме, че периодът, в който живеем, е преходен и ще се наложи да изтърпим неудобствата, които ни съпътстват още няколко години. Това за България. Съединените американски щати ще продължат да се развиват демократично. По точка втора, зимните депресии се дължат на ниските температури и кратките слънчеви периоди. Позна, че русенци са пострадали здравословно от въздуха. Що се отнася до магиите, да сме сигурни, че ако ключът в бравата за яде или изтривалката е подгъната или разместена, нечия зла мисъл се опитва да ни направи живота черен. Попитахме специално Вили Гетова каква база данни ползва като основа за прозренията си. Оказа се, че тя много внимателно следи пресата. Не каза нищо повече от полицията за открития преди два дни разчленен труп на момиче в Русе. По-точна беше за господин Стефан Софиянски. Ако се кандидатира за кмет на София, то ще стане или с синята бюлетина, или като независим кандидат. По-скоро второто, каза гадателката. Най-ясно ни стана за новия генерален директор на телевизията. Извинете, нито един ясновидец мисля, че не би могъл да, така да смело да заяви, значи той ще бъде еди кой си. Нали? Това е много важно. Какво ще бъде там, а не кой ще бъде. За мен това е по-важно. Все пак в съзнанието ви не се ли появяват поне инициалите на нечие име? Вижте, появяват се няколко имена. Там и битката ще бъде водена между трима души, между които една жена. Което има една жена. Май нещо в България не ни върви на нас жените. Така че ще мисля, че и тая кандидатура ще отпадне. Поне за това мога да кажа.